дойде въпроса не да си припомняме въпроса в нашата игра, а да кажем какъв е верният отговор, но преди това, разбира се, всичко най-интересно, което може да спечелите от тук насетне, е фланелка на любим клубен български отбор, 6-месечен промокод за PlayDM Extra. В края на календарната година, знаете, 55-инчов смарт телевизор. Двама печеливши ще има днес фланелка на любим български отбор, както и 6-месечен промокод. Преди това обаче въпроса, разбира се, и верният отговор. Господа, преди да ни покажат верния отговор, имате ли някакви предположения? Кой полеви футболист застава на вратата на Лудогорец в шампионатен матч срещу Левски? Може би емоции, не знам. Не емоции. Твърде лесно щеше да е, ако емоции. Да, аз па ще да кажа. Но Кешеро ще кажа аз. Едно от първите дербита между тези два отбора. Добре, да видим. А ще видим? Ами, ще видим. Интересното е, че е човек, който има общо и с Левски, и с Лудогорец. Става въпрос за настоящия наставник на сините Станислав Генчев, който на 2 април 2012 година в двубой на стадион Георгия Спарухов от 22-я кръг на FBET Лига в втората минута от добавеното време получава вратарските ръкавици и вратарската фланелка от Уруш Голубович, който е изгонен с един от общо трите червени картона в този двубой. Освен Уруш Голубович, Христо Йов и Орлин Старокин също са отстранени от игра. Унази среща разграчани печелят с 1-0 в резултата чрез попадение на Иван Стоянов. Сега обаче, кои са тези от вас, които са дали верния отговор и съответно са имали късмет да спечелят две от наградите ни тази седмица? Нека разберем. Така, Росен Юруков печели фланелка на любим български клубен отбор по избор, докато Радослав Паноров печели 6-месечен абонамент за PlayDM Extra. Ами да се им честити наградите на Росен и на Радослав. На останалите късмет, гласувайте, давайте вашите отговори на специалната секция на сайта GONG.BG в хода на програмата от съответно 6-я кръг в FBET Лига. Ще бъде зададен и поредния въпрос в нашата игра. Господа,